Днес ще пробваме от супер странните бомбони на света. Тук пише, тези бомбони са в микровълнова. Куплете ги, има 3 копчета. 1, 2, 3. Има 1, 2, 3 и... Ама то 40 минути си. Ти говориш с човека. Аз там гледам, говоря. И има 1, 2, 3. Толкова студено. Трябва да го кажете 3 пъти и да го натиснете 3 пъти. Хайде. И да ги стопите. Добре. Хайде сега. Днеска началника ми беше работник от заводчетака. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тегло нещо, защото аз да ти кажа честно, въобще не съм спирал така, нали, да слезна, като видя, че се задръсти, обикновено вдигам, завъртам и то пада. Ама сега понеже беше той, аз не завъртам и само вдигам. И викам, слази, че ти чуеш какво става, задръсти. Той слази, това много трудно се отваря и кутията, и тази микровълнова пари, кутията, защото хора прилича на кутия, но микровълновата пари. Аз даже по едно време му казах, викам, слушай, какво ще кажа? Ако си мислиш, викам, че сега си началник, сега си викам и работник пред мен. Отзади. Така че викам, няма привилегии. Слази, викам и почва да чистиш. Той слази, почва да чисти. Те са пълни с брашно, внимавайте. Стопите ли ги? Напишете да. Даже го увиквам, където, нали, не... Защото той трябва да работи с 2 ръчки отзади. Едната е за отклоняване да не фанеш бобината, а едната е да правиш наклона не са зле, но има вкус малко на лимон, кисели са. И той се загледа в едно положение, гледа уж. Ами и аз виждам, че вече нищо не прави. Не ми харесва толкова. Само рече, какво правиш? Не гледаш и викам, че нищо не прави. Толкова странни. Така че последвайте ме за още странни бомбони. Чао!